Това е един матч, който става въпрос за смущаване на две двойки ебачи. Това е клан Игнасио Теопотро, а това е просто Пламен. Нека да разцъкаме сега на стадион Лужники. Виждате червената пътека. Отляво, отдясно. Клан Игнасио Теопотро. Реди? Реди? Ооо! Не! Това беше гол. Тук вече трябва да си върнем. Може би той ще го финтира. Чакай бе, пази се. Играй в Airplay. Удар. Какво правиш бе, човек? Ще щупиш вратата. Грида. Къде бягаш бе? Аре бе, давай бе, шопе, би бе! Удар! Ооо! Щупи вратата. Оле, колко си добър! Той направо разказа фамилията, брато. И така, следващата мишена е тази, иначе толкова добра врата. Гол! Съвличаме се тениските и ги да разменяме след края на матча. Явно няма никой на етажа. Хора, прътайте се, пак ще дойдем. Вижте колко е тъп този Игнасио Теопотро.